I'm gonna do an internet! Whoa! Сега, когато завърша 12 клас, трябва да помагам да правят коли, балони. Сеща се. Добре. Сега обработвам клипа от 18 май. Alright. Окей. Let's go. Много хора ме питат кои са моите слънчеви очила и какви ползвам. Това са моите първи слънчеви очила, които ползвах при влоговете, но както виждате се счупиха. Сега ползвам ето тези с сини стъкла, които е много са добри и ми вършат много добра работа. И третите, които ползвам най-рядко, са ето тези. Всъщност не знам. Всъщност те даже не ми седат най-ужасно в момента. Ето, те ми седат най-ужасно. Надявам се да е хванат и здраво. Ще видим. Пепи, ти сега на есен ще бъде 7-ми клас, нали? Да. И по-другата есен не се знае дали тук, дали... Мизико. Има време. Има тогава. Има време. За бив, на мен на маса справих се. Да. Тук трябва да сме тъглайф, човек. Тъглайф. Бързо. Давай. Знам. Фокс. Чакай тук ги хване после. Дай, пич. Не знаем се от тебе. И цек. В този така тежък момент. няма как да не го помня. Тук е добре. Всичко приключи. Много трудно. Снимките напълниха ми карта пак между другото, но справих се. Беше много трудно. Здравейте! Снапшот! Чакай, снапшот. И това беше снапшот. Получавал съм много съобщения с снапшот. На. Здравейте, много готини хора. Моето име е Пе. Риби. Опитам се да правя говено. Тази камера е broken. Oh my god! Look at that! Oh my god! Look at that! Oh my god! Alright guys, добре. But that is... Oh my god! Добре хора, държат става много силен. Знаете ли как се радвам, че не съм навънка в момента? Да, не съм навън! О май гад! Добре. Но, please don't... Той май спря. Той май спря, да. Ама какво се прави? Дано този таймлапс се получи добре.
момента вали гад. Всъщност не вали. То вали, ама малко. Добре, не чакай. Добре, вали, ама малко. Не вали толкова много. Ето. Почти сме стигнали до колата. Ето. Съжалявам, опитам се да не вина мокра. Защото капе много гадно. Но мисля, че ще е добре. Който виждате и вие, това и аз виждам. Така. Ето почти сме до колата и тая сивата готината. First person. Така. Опа! Так. В този момент се питам къде са ключовата. Няма ги очилата. Няма ги очилата, останаха на нас. Тъй че дъздобно. Този фотоапарат не е водостойчив. Не знам, ако се намокри дали ще му стане нещо. Но се надявам да не му стане. Целият фотоапарат е мокри. Но... Так.